Слава на Бога, брати и сестри, прощавайте такова големо закъснение и задръстване, страшна работа, но вие спяхте песните, направо почваме. Ще прочетем следващата глава и тогава ще се молим. Стигнахме до 18, нали? 19. Другой Аполос беше в Коринт. Павел премина през горните страни, дойде в Ефес и като намери там някои ученици, каза им, като повярвахте, приехте ли Святаго Духа? А те му отговориха, нито сме и чули дали има Дух Свети. Той им рече, а в какво се кръстихте? Те отговориха, в Йоановото кръщение. Павел каза, Йоан кръщава с покайно кръщение, казвайки на народа да вярва в Оногова, кой дойде след него, сиреч в Исуса Христа. Като чуха това, те се кръстиха и в името на Господа Исуса. И когато Павел възложи на тях ръце, слезе върху им Дух Святи и те започнаха да говорят на разни езици и да пророчествуват. Всички бяха около 12 души. И като влезе в синагогата, Павел проповядваше без страх и през 3 месеца наред беседваше и обещаваше за Царството Божие. Но понеже някои се ожесточаваха и упорстваха, злословейки пътя Господен пред народа, той като ги остави, отдели учениците и всекидневно проповядваше в училището на някого си тирана. Това трая до 2 години, тъй че всички жители на Асия, както юдеи, тъй и елини, чуха Словото на Господа Исуса. А Бог правеше немалки чудеса през ръцете Павла, тъй че донасеха и полагаха върху болните кърпи и убруси от снагата му и болестите им се махваха и злите духове излизаха от тях. Някой пък юдейските заклинатели, скитници, наченаха да изговарят името на Господа Исуса на тония, които имаха зли духове и казваха, заклеваме ви в Исуса, когато Павел проповядва. Това правеха някои си 7 сина на юдейския първосвещеник Скева. А злият дух отговори и рече, Исуса познавам и Павла зная. Но вие кои сте? Изскочи върху им човекът, когото имаше зъл дух и като ги завладя, прояви срещу тях такава сила, че те голи и ранени избягаха от оная къща. Това стана известно на всички юдеи и елини, които живеят в Ефес. И всички тях нападна страх, а името на Господа Исуса се величаеше. И много от повярвалите идваха да се изповядвах и откриваха делата си. А мнозина от ония, които правиха магии, като събраха книгите си, горяха ги пред всички. При това пресметнаха цената им и намериха, че достигна до 50 000 драхми сребро. Тъй мощно растеше и се усилваше Словото Господне. А когато се свърши това, Павел си тури на ум, като премина Македония Хая да иде в Йерусалим и каза, след като бъда там, трябва да иде и в Рим. И прати в Македония двама от ония, които му служиха, Тимотея и Ераста, и там остана малко време в Асия. По това време биде голям смут за пътя Господен. Някой си златар на име Димитър, който правеше сребърни храмчета на Артемида и доставаше на занаятчиите немалко печалби, като събра тях, па и други работници на такива неща, каза, другари, знаете, че от тая работа зависи нашия добър поминък. А пък виждате и чувате, че не само в Ефес, но почти в цяла Асия, той е Павел, убеди и обърна доста народ, думайки,
че не са богове тия, които се правят с ръце човешки. Тъй, че има опасност не само това наше занятие да дойде в презрение, но и храмът на великата богиня Артемида да се не смята за нищо и да загине величието на същата, която цяла Асия и Вселената почита. Като чуха това, изпълниха се с ярост, закрещяха и казваха велика Артемида Ефеска. И цял град се разбунтува, и като грабнаха Гая и Аристарха, македонци и Павлови спътници, единодушно се втурнаха в зрелището. А когато Павел искаше да влезе между народа, учениците го не пуснаха. Също и някои от асийските началници, понеже му бяха приятели, проводиха до него и го молиха да не се показва на зрелището. И тъй едни крещяха едно, други, друго, защото в събранието имаше безредие и повечето не знаеха за какво се бяха събрали. По предложение на юдеите бе извикан из международа Александър, като даде знак с ръка. Александър искаше да каже защитна реч пред народа, но когато узнаха, че е юдей, всички завикаха с един глас и краскаха около 2 часа велика Артемида Ефеска. А градският писар, като усмири народа, каза: мъже ефесци, кой човек не знае, че град Ефес е служител на великата богиня Артемида и нападналият от Зев нейн идол? Впрочем, щом това е неоспоримо, вие трябва да бъдете мирни и да не вършите нищо необмислено. А вие сте довели тия мъже, които нито храма на Артемида са обрали, нито богинята ви хулят. А пък, ако Димитър и художниците, които са с него, имат да се оплакват против някого, то има съдебни събрания. Има и проконсули, нека те тъжат един против други. Ако пък за друго нещо придирате, то ще бъде решено в законното събрание. Защото има опасност да бъдем обвинени в бунт поради днешната случка, понеже няма никаква причина, с която да можем да оправдаем това сборище. Като каза това, разпусна събранието. Амин. Нека се молим. Господи, благодарим Ти, че не събра и тази вечер. Събрани сме в Твоето име, Исусе, и Те молиме, помилвай ни, прости ни, каквото съгрешихме до този момент. Ние сме грешни човеци, всеки ден съгрешаваме с мисли, думи, дела, поведение. Дойдохме, Господи, да прочетеме Божието Слово, да се научим, Господи, на някои неща, които Святия Дух върши, вършил е и пак ще върши в живота на човеците, и затова Те молиме, помогни ни да се утвърдим във вярата, помогни ни да опазим вярата си до край, за да следим уния преголеми обещания, които си дал. Помогни ни да не се отклоним нито наляво, нито надясно, Господи, от Божието Слово, от Твоите видения и откровения. Молим Те за всички уния, които се надяват, като сме дошли тук на това място, да получим утешение, изцеление, благословение, Твоята милост да дойде върху нас. Ела, Душе Святи, и посети ни, свише отгоре, изпълни ни със силата си, Душе Святи, изпълни ни с присъствието си. И нито един от нас, който е прекрачил прага на Твоя молитвен дом, да не се върне същия, какво е признал, но да получи от Тебе помазание, помилване, прощение, изцеление и благословение. Молим Те, Ти ръководи това събрание, Души Святи, Ти ни изобличавай, поправай, насърчавай, изцерявай в името и силата на Христов, на Господ Исус Христос. В Христово име Те молим да ни ръководиш, да ни пазиш и да ни помагаш. Амин. Така, може да седнете.
И така, Аполос беше в Коринт, а Павел премина през горните страни и дойде в Ефес. И там намери някои ученици. В Ефес намери някои ученици. И ние знаем, че има професори, учени, проповедници, които твърдат, пишат дебели книги, които твърдат, че Исус Христос е даден един път завинаги на църквата, на Петдесетница и никога повече Святия Дух не е слизал. Но тук апостол Павел пита тия ученици, като повярвахте, приехте ли Святия Дух? Нито сме чували за Святия Дух. И като ги убеди, а какво се кръстихте в Йоанновото кръщение? Йоанн кръщава покайно кръщение, а вие трябва да бъдете кръстени в Исусовото име. Като проповядваше Йоанн, че трябва да вярваме в Оня, който идва след него, т.е. в Исус Христос, че той е спасител на човеци. И той ги убеди и те приеха водно кръщение и когато се кръстиха, положи ръце върху тях и Святия Дух слезна върху тях и те започнаха да говорят на нови езици и да пророкуват, или пророчествът е написано тук. И как тия човеци казват, това е било за едно време. За едно време и за сега. И за сега. И ние трябва да ги питаме тия хора, които идват при нас, приеха ли Святия Дух? Ами не знаем, ами какъв е това Святия Дух? Ами това Святи Дух е третото лице на Бога, което ни беше изпратено след като Исус отиде и се възнесе на небето и седна отясно на Бог Отец. Това Святи Дух го изговарят православни, католици, баптисти, методисти, всички казват, че вярват в Святия Дух, който от Отца изхожда и чрез когото са пророкували пророците. Обаче, като чуят за Святия Дух, до толкова. А ето тук виждаме, че тия ученици в Ефес го приеха. Какво се случи в Ефес? Ефеската богиня Артемида, когато проповядваше постоянно, продължение на 2 години в някой си Тирана, нали знаете, че Тирана е столицата на Албания. Явно той Тирана е бил техен, може би, обявен апостол и светец. Много хора повярваха и разбраха, че тия различни храмчета на Артемида нищо не струват и нищо не могат да им помогнат. И занаятите запустяваха. Ако сте обърнали внимание, по време и тук на разни празници се появяват такива занаячи. Занаячи, които правят примерно мартеници. И цяла България се затрупа с мартеници. И като кажем и ние, че мартеницата няма да ти помогне, естествено е, че няма да ни обичат, ще кажат, тия проповядват, защото ще западне търговията. Или нещо подобно. Или да си купиме там от капището на Ванга, да си купиме някои неща, предмети, които ще ни пазят. Въобще няма да ни пазят, а ще докараме дяволите в къщите си. Но ние трябва да говорим истината на този народ. Да се очиства, да се освобождава и постоянно говорим, че в домовете на християните намираме магьоснически книги. И вижте тук ефеските повярвалите магьосници какво направиха? Донесоха изгорите, изгориха книгите в краката на апостолите. И това пресметнаха, че не са 30 сребърници, за които Юда предаде Исус, а доколко си спомням, мисля, че беха около 60 хиляди, като се пресметнаха. И не се посвениха да ги изгорят тия книги, защото сега една книга е 5 лева, или 10, или 20, айде, много голема книга е 20 лева. А тия хора, книгите им струваха злато и сребро и въпреки това ги изгориха и се отказаха от магьотничество.
А ние виждаме всеки ден по домовете на християните, пазат се книги, реликви, разни, ходили в Африка, некаква такава мадама, гола мадама, черна от некво, седи там на бюрото на християни. Бе, какво ти е това? Еми, да се похвала, че съм бил в Африка. Друг ходил в Мексико, там си донел някаква маска на шамани и му стои в къщата. А ето вижте какво направиха тия хора. А нашия народ, християните не могат да си очистят домовете. Да не говорим за атеисти. Те пак изобщо няма да ни чуят, че ни се изсмеят. Обаче вижте какво става там в Непал. Не знам дали видяхте колко много такива богини и богове на Буда беха сринати и съсипани, защото целият Непал ходи там се кланя на Буда. И аз съм свидетел, отиваме в хора, семейства, по две висши образования и на вратата един дебел такъв някаква фигура. Какво е това, бе? Ми това, вика, е Буда. И за кого ти е това? Ми той Буда дава парички, вика. А как ще ти дава парички това бухлук, бе? Как ще ти дава това парички? И ето го, 2000 години са минали и човеците не могат да се оправят. Не могат, не могат да се поправят. Продължават с тия идоли. Но тия човеци в Ефес покръстиха се, приеха Святия Дух и тогава Святия Дух им помогна, освободи ги да ги изпочупат тия идоли и да изгорят тия магиоснически книги. Защото оттам страда народа. Много хора си мислят, че това са древни работи. Ето вчера и днеска при мен идваха някои, едно пастирко семейство от провинцията. Нали тя, жена му, преди да повярва, е гледала на кафе. Други са гледали на карти, друга не знам. И те мислят, че това е древна работа. Ама не е древна работа. И тия духове атакуват синовете им, атакуват дъщерите им. И имат проблеми. И трябва рязко да се възпротивим на всичко това, което е от дявола, което е сатанинско. Да си очистиме домовете, за да настане мир по домовете ни. И така апостол Павел оставя в Ефес тия ученици, които вече са кръстени Святия Дух и те могат да бъдат ръководени от Божия Дух и Господ да ги ръководи чрез действието, чрез дарбите на Святия Дух. Говорят езици. Мнозина обаче твърдат, и аз съм ги чувал, пастири, че това е гласололи, които сега говорят, не знаят какво говорят. Но аз съм свидетел как Святия Дух е действал чрез други езици и е водил към покаяние хора, като им е говорил директно на тях с езика, който те са знаели, без този, който говори, да знае какво говори. И съм ги казвал тия примери тук, нали, и съм абсолютно сигурен, че тия езици, които говорят брата и сестрите, говорят го чрез Святия Дух, чрез тази дарба, и никой не бива да се съмнява, а който се съмнява, прекъсва връзката си с Бога. Нека да ме чуят всички православни, католици, баптисти, методисти. Исус Христос казва и евангелист Марко записва: а повярвалите с името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици. И всички ония, които говорите, че това не е от Бога, правите Исус Христос лъжец. Правите Исус Христос лъжец и искате Господ да ви благослави и да ви милва. И как да ви милва, като вие му казвате лъжеш? Нема такива езици. Нема такива. А ние знаем, че има. Не само вярваме, знаем, че има. Като знаем, че има, вярваме и на тия думи на Исус. И какво направиха тия занаечии,
повдигнаха народа и започнаха да проповядват, че той Павел е заразил цялата вселена с това учение и тръгнаха, повлекоха народа. Вие знаете, занаятите ни загиват и ако ние всички проповядваме по църквите, оставете ги тия мартеници, няма ли да се надигнат и срещу нас да кажат, бе, какво бе, ние си изкарваме прехраната с тия мартеници, или други някои такива неща, които ги изработват, за да печелят от тех пари. И има опасност тази Артемида да бъде унижена. Да бъде унижена тая Артемида. Далече ли сме от тях? Ами не сме далече. Ето идете на центъра на София и ще видите. Не Артемида, ама била Артемида и Нике, и не знам коя си, и там говорих с един от скулпторите, викам, какво е това там център? Ами това е събирателно от няколко богини. Бе, какви богини, бе? Това не са богини, бе. Какви богини са, това са идоли. Детето му се разболява от левкемия. 14 годишен мъж. Молихме се, молиха се църквите, детето си отиде. Резултатът е такъв. Това е резултат. Носиш един идол и го предлагаш тук на народа. И заедно с това, то беше по времето на Костов, по времето на Софиянски беше кмет. Некои ми казват, не ги споменавай, имена не споменавай. Ама трябва да кажем истината. Аз сънувах сън, че Софиянски се е качил отгоре на този идол, разлюля се и надолу. И до там беше сметството му и възхода му. Ние трябва да има правилно отношение към тия идоли, които се намират из България. Сега има една екскурзия. Искаме да отидем и при Иликата да го видим. Обаче в тази екскурзия има посещение на мастири, има обаче и посещение къщата на другара Тодор Живко. И каква работа имаме ние, християните, там да се кланяме в къщата на другара Тодор Живко? Да беше защитил християните, да беше помагал нещо. Нямаме работа там. Бягайте от тия екскурзии. Ако искате да ходите на екскурзии, да ходиме, ето има коли тук, брата и сестри, се качваме, ще отидем да го видим Иликата. Но без тия капища. Отиваме при Боян Сараев, там, нали, той кръщава по Родопите. Кърджали е направил там общежитие. Да видиме какво е направил. И те ни закараха на Перперикон. Перперикон на траките там, идолското капище. Идолското капище. И ние, християните, одиме там по това идолско капище на Перперикон. И сега се напъват да докажат, че ние нито сме християни, нито сме прабългари, а сме тракийци. Тракийци. Какво значение? Какви сме? Какви сме? Вчера дойде една сестра да се молиме за нея дома. И виждам, че е малко мургава и вика ти, сега не се чуди, вика, аз съм циганка. Ма викам, не си ли ромка? Тая дума не я обичам. Аз съм българска циганка. Това е истината, вика. Защо трябва да се изопачава? Ромка, каква е тая ромка? Ромеини са, какви са ти? Аз съм българска циганка. Дедови, баба ми, прадедо ми са родили в България, били са цигани и аз съм циганка. Какво толкова има срамно и страшно? И такава си е, такава ни е етността. А такива жени, като нея, вярващи, нали, бехме на един дух, като говорим с нея, усеща, че каквото говориш, тя го приема, аз го приема. И така, ние трябва да вземем пука от тоя случай с тия ефесци. С тия книги. Много е мъчно да изкопчиме някаква такава книга, нечестива книга, и пак ви казваме, ама как, ама тихия дон ще го изгориме.
Ма ще го изгорите Тихия дол. Кво пише в Тихия дол? За едни блудници там. За едни блудници, кво са вършени. И накрая там една от тия блудници, понеже се разболява от сифилис. Другарки, аз отивам да се удавам и отида и се удавам и в реката Дон. Е, кво ще научиш от Ахни? Великия Тихия дол. Ама ще ги изгорите ли? Ще ги изгориме вънка. Нема какво да научим. Какъв пример ни дава? А ето ги тия хора. Изгориха ги пред всички. Запалиха ги и ги изгориха. И Господ ги благослови. И ги изпълни със Святия Дух. И като се събраха, крещяха 2 часа и викаха: колко е велика Артемида Ефеска. И тогава градския писар дойде, усмири ги и каза: кой не знае, че Артемида е велика богина и че Ефес пази падналия от Зевс идол. Некакво изображение направено и се излагали народа, че това от небето е паднало тук в Ефес и това е идола на Артемида и трябва да им се кланят. Успокои ги, щом това казва е неоспоримо, нали, и тя е велика богиня, тогава за кого сте се развикали? И за кого сте ми довели тия мъже тука, пред храма на Артемида? Апостол Павел искал да отиде там, но некои от ръководителите на Ефес са го спрели, които, нали, са придобили, нали, може би и вяра, да не отива да не го вгазат там и да го унищожат. Но ако Димитър и художниците имат някакви проблеми или се карат едни други, има съдилища за тая работа. Да отидат, да се съдат, а не да обвиняват и така Бог употреби този писар да укроти тълпите, и да спре брожението и гонението срещу проповедниците на Евангелието. Защото има опасност да ни обвинят в бунт заради днешната случка, понеже няма никаква причина, с която да можем да се оправдаеме. И така разпусна събранието. Апостол Павел обаче реши да отиде в Македония, в Ахая, в днешна Гърция и да иде и в Йерусалим. И каза на ефеските християни. И оттам, като отида в Йерусалим, трябва да видя и Рим. Защото Бог беше му казал и ще му каже: ние може да стигнем. Не бой се, Павле, както си свидетелствал за мене в Йерусалим, така ще трябва да свидетелства и в Рим. И прати Тимотей и Ераста да заминат за Македония, а той остана малко време в Асия. Във всички протестантски библии е написано Азия. Но Азия, това е днешна Турция. Азия и Китай и Индия, всичко това е Азия. И явно преводачите не са били наясно. И така апостол Петър отиде в Азия да обиколи църквите и в следващата глава ние ще прочетеме как е минал отново по тия градове, където е проповядвал Евангелието, където утвърждава учениците, за да види какво става с тия църкви. Тук се отклонява малко, за да ви кажа, защото Христо ми изпратил нещо там, той е свещеника Димитър, много се е обидил за това, че ми изпратил една брошура от Вилям Бранхъм за ефеските, за малоазиатските църкви, което
просто не е истина. Дали това Бранхам го е писал, или некои от името на Бранхам го пише, защото това го проповядат адвентните християни, че това отделните църкви са отделни периоди в живота на църквата Христова и това не е вярно. Защото през всичките 2000 години на църквата е имало филаделфийци, които са държали здраво за Евангелието и са готови да умрат за вярата и са умирали по всяко време. Е имало лаодикийци, които са разбогатени и от нищо не се нуждаят. И са се стремени директно към богатствата и парите. И естествено, че Святия Дух се отдръпна от тех, за да им каже Господ, мислите, че от нищо не се нуждаете, но сте голи и боси. Затова не го приемам и не обвинявам брат Димитър, той малко е сърдит, че съм го казал това тук от Амбона, че не е го изпратил с такова намерение, но той просто ми го изпратил да го прочита. Но аз го казвам, благодаря му, че е изпратил, за да могат да го чуят хората и да разберат, че това е лъжливо учение. Че сега, накрая, ние сме Филаделфийската църква. И тая Филаделфийската църква е бедна, сиромашка, но е пълна със Святия Дух. И някои мили пастири се возят с мерцедеси, с такива модерни, имат си корабчета, имат си яхти, а някои си имат и самолети. И аз искам само това да им кажа, ако са филаделфийци, да си напишат на яхтите, на колите и на самолетите. По-лесно Камила ще влезне през иглени уши, отколкото богаташ в небесното царство. Да го напишат на самолетите, на яхтите, там и на... Така че филаделфийска църква не е в последно време. Има и филаделфийски църкви, където са ревностни и където е пълно със Святия Дух. И ние за това мечтаем, и ние за това искаме, и за това събираме. Точно тоя Святия Дух, който дойде в Ефес, който дойде в дома на Корнелий, който дойде на Петдесетница, да бъде и между нас и да не изпълни. Това както брат Иван един ден го каза, стига с тия философии, да се молиме Господ да не изпълва със Святия Дух. И като ни изпълни със Святия Дух, ще ни освободи всичките ни проблеми. А не по най-различни сега такива психични специалисти, психиатри, това трябва да правиш, онова трябва да правиш. Не се получава. Получава се, когато се покаяме, когато изповядаме греховете си. Нали, вчера идваха един брат там от Кресна, той идвал дома у нас, изповядал си греховете, имал е 5-6 проблема, атаки, всичко е изчезнало. Но се изповяда искрено кой е грешил, кой е говорил, кой е правил. И всичко изчезва. Как? Еми, това иска Господ. Да се изповядаме, да се смириме и да го проумееме това. Бог се противи на горделивите. Който ще да си? Щом се гордееш, се величаеш пред Бога, няма да ти чуе. Трябва да се смириш и да кажеш, нищо съм Господ. Съжалявам Господ. Съжалявам. Все повече обаче, брати и сестри, последно време се срещаме с хора, които са демонично натоварени, обладани. И като че ли става масово явление и Девид Улкресън напомня това, което Святия Дух казва някъде в Откровение, излезте от нея, люде мои. Защото ще се напълни с всякакъв нечист дух. И ще се напълнат някои църкви с нечисти духове, защото ще проповядват друго учение. А всяко проповядване на друго учение ни вкарва под проклятие. Галатяните 1:8-9. Ако някой ви проповядва нещо по-друго от това, което приехте, дори ангел от небето да дойде и да ви проповядва нещо по-друго от това, което приехте, анатема да бъде. Анатема – отлъчване от Христа за вечността. Отлъчване. По-друго, каквото и ще да е. Затова, какво трябва да правим?
Нали? Вчера ми пита там, дъщерята на пастир. Какво да правим? Четири неща. Четене на това Слово Божие. Всеки Божи ден. Нали? Всеки ден ядем. Всеки ден ядем. Нали? Молитва. Всеки ден. Нали? Всеки ден пием вода. Имаше един Данчо, Цецка го познаваше, брат Данчо работеше в БАН, някакъв доцент. И той заяви, аз ще докажа на медицината, че 20 дни няма да пия капка вода. И Данчо на 12-я ден си замина. Не можа да докаже. Значи имаме нужда от вода. Ама Исус Христос е постил 40 дни. Ама ти какво се сравняваш с Исус Христос? Ама Мойсей 40 дена нито яда, нито пи. Ама той е пил от живата вода. Трябва да се молим. Трябва също така от време на време да постим. Ние говорихме миналия път за поста, че не трябва да бъде глад, защото мнозина християни решават да постат, днеска ще поста, глад. От сутринта до вечерта ни хлеб, ни вода. Обаче през целия ден си прави какво си иска. Не се смирява, не внимава какви мисли се въртат из главата му, не ги отбегва или не ги отпъжда от себе си, както днеска мисля, че една сестра ми каза, че има такива атаки, или вчера беше тая жена, казва на трапчеви мисли. Не можем да ги спрем. Те си идват и там един писател беше казал, те са като птиците небесни. Не можем да ги спрем да не пърчат над главите ни връбчетата, нали и птиците. Но можем да не им позволяваме да си правят гнезда в главите ни. Това можем да го направим. Да не си правят вътре в главата ни гнездо и само с тия мисли да се занимават. А като минат им казваш, не са мои мисли, Сатана, заминавай си с твоите мисли и си отивай там, където си тръгнал. Не са мои мисли, отричам ги. Понякога е трудно, понякога е трудно, защото човека не може да разбере, че това не са негови мисли. Той си мисли, че са негови мисли. Или пък чува нещо. Сега една сестра, тя идва тук и я пита, бе, що се караш в автобуса? Вика, зад мене човека ме псува на майка, бе, никой не те е напсува. Ма не, вика, ти не чувам, аз чух. А тя вътре в нея, той е демон и изговорил тия гнусни псувни и тя се обръща и се кара с човека. Защо се получи така? Защото отклонение. Отклонение. Аз се познавам от дете. Много добре вървеше. Завърши висше образование. Ходеше в една методистката църква. Редовно. Отклони се и каза, ще отида да си поживея малко по дискотеките, по рок-концертите и оттам се срина. И когато говориме и четеме и казваме да се научи първия псалом на Исус, никой не ни обръща внимание. Не ходете по пътя на нечестивите. Не стойте на пътя на грешника. Не сядайте на събранието на пресмивателите. Не го правете. Обаче вие казвате, ама там е по-интересно. Ема по-интересно, обаче там ви чакат противници. Хващат ви и после е трудно да се измъкнете. Трябва да ви кажа нещо, което напоследък чувам и от родители, и от момичета, и от момчета, и от ученици, и от ученички, че ги атакуват хомосексуални бесове. Момичета нямат желание да имат приятелство с момчета. Предпочитат с момичета. Предпочита с момичета. Момчетата не имат желание да имат приятелство с момичета. Какво е това? Содом и Гомор. И какво ще се случи? Това, което стана
сега там в Азия. 4000 или 5 ли станаха вече? Са загинали. Са загинали. Това ще се случи. Защото Господ не може да търпи това нечестие и тая мръсотия. Ето чул го, като глас от небето ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Извратено поколение. Това е истината. Това е истината и ние сме свидетели. Нали, аз може би съм ходил поне, да не кажа голема дума, но не по-малко от 200 домове, където сме се молили за тежко болни. И когато сме питали жените, изневерявате ли на болните жени, на мъжете си, само 4 жени до сега са заявили, че не са изневерили на мъжете си. И само 5-6 мъже са казали, че не са изневерили на жените си. И кое е това? Извратено и нечестиво поколение. Най-страшното обаче е това, че хората не го считат за грях. Не считат, че блудството и прелюбодейството е грях. А аз чух глас, когато ставаше дума за един такъв човек. Когато се опитваше да се оправдае. Нали, каза, то нищо не е, какво толкова Господ е създал секса. И тогава чух. Който счита блудството и прелюбодейството за нищо, има пред себе си отворени вратите на ада. Това е положението. Който го счита за нищо. И защо Панчо в събота каза, 900 и колко хиляди живеят на семейни начала. Ама това е блудство. Те не са венчани, нито са узаконени. Защо? За да може да получават помощи, като какви беха там, самотни майки. А дали са самотни майки? А тия деца, които се раждат от тия самотни майки, след това са проблемни и не могат да се оправят. Проблемни са, защото писанието казва. Сина на блудницата до 10-то коляно да не влиза в Божието общество. До 10-то. Сина на убиеца до 4-то. Сина на крадеца до 4-то. Сина на прелюбодейца до 4-то. Сина на блудницата до 10-то коляно. Бог го е направил, защото е разбрал, че ако се разврати това свят, че трябва да го унищожи. И ще го унищожи, защото пророк Захария казва, че 2/3 от населението на земята ще бъде унищожено. 2/3. Сега сме 7 милиарда и предполагат, че към 2030 година населението ще стане 9 милиарда. Правете му сметка. 6 милиарда ще бъдат унищожени. И Бог като го говори, той не се шегува. Той не се шегува, защото чухме с брат Димчо, бехме с тази жена, която по телефона се молихме с петия прешлен, нали нещо е станало там, някаква катастрофа, не може да ходи, мъжа я носи на ръце, ние сме се молили тук за нея. Лидия и се обади след 2 дена по телефона. Брат Петре, хода, тичам, работа, карам си колата, нямам проблем. Нямам проблем. Дойде и ни извика да се видим. Отидахме там, вика, ужас е в Сан-Франциско. Морално разтлени. Страшно, не е заговорене в църква, тия неща, които тя разказва. Страшно морално разтление по света. Какво трябва да правим ние християните? Бягай, Лоте, за живота си. Верно е, никоя битка не е спечелена само с бягане. Ама има случаи, когато бягането помага. Световният шампион по бокс си оставил шапката, Мохамед Али ли беше, там на едно место и пише отдолу, не пипай. Шапката е на световния шампион. И шапката му изчезнала и отдолу имало надпис. Шапката ти открадна световния шампион по дълго бягане. Опитай се да ме стигнеш. Бягай от греха. Бягай. Не може. Противете ми.
от Йоанна Крстителя и насетне, Царството Божие на сила се взима. И насилници го грабват. Насилници. Трябва да се насилиш да го грабнеш. Няма да ти го поднесат на тепсия. Трябва да се насилиш и да кажеш на греха не. Това не. И това не. И тогава Господ ще действа. И дай Боже да ни изпълва със Святия Дух, както изпълни ефеските християни. Може ли хора, които са служили на дявола, да, слажат, да станат ли сега? Ето ги магиосните. Трябва и да ви кажа, че уния, които са по-големи грешници, в света грешниците, които са много големи грешници, по-лесно получават и церени, и благословени, и кръщени. Отколкото уния, които си въобразяват, че са много праведни. А в същото време, живота им е не е такъв, какъвто Господ иска да бъде, да бъде живота ни. Добре, ще се молиме сега. Аз нямам никакви списъци. Тук има две бележки. Само Розалия ми се обади сега по телефона да се молиме за нейната Кристина, защото се държи много грозно. И няколко думи да кажем и за синовете на Скева, защото някои хора си въобразяват, нали, че Бог им е дал власт и казват в името на Исус, когато Павел проповядва, ви заповядваме и бесовете като скочиха към тия седем души на първосвещеника, те си въобразяваха, понеже баща им е първосвещеник, първосвещеник, нали, в Израел те се женат, не са като тук, все едно са синове на патриарха и те си учинят власт. Обаче бесовете ги нападнаха и те ранени и разсъблечени станаха за смех и за резил. И днес има такива, които си въобразяват, че има тая власт и ние сме свидетели, че тия хора, които тя може да ни се сърди Розалия, но бехме с Димчо от тях и тя нещо се развилня, там краси и ние не можем да удържим двамата. Като се развилняеш, ще ни събори и двамата. А той е пана за косата, тук ще откубе косата. И аз я държа и не мога да удържим. Защо обладава голяма сила? Коя е тази сила? Сатанист. За съжаление, родителите казват, не, те имат психично разстройство. Нямат психично разстройство, имат демонично натоварване. И тия демони трябва да бъдат гонени. Тия демони трябва тук, Таня, тук ли, нейните, Стоян, нали, Емилия, други, тази, Любомила. Тия хора имат проблеми. Това е. Трябва да се гонят. Защо са ги допуснали? Заради любопитство. Заради да видят дали действа магията. Заради сексуални бесове. Да си поживеят. Да си поживеят. Спомням си на наша втора братовчетка. Моите роднини викаха, бе, къде си изоглавила дъщеря ти по цели нощи и скита, какво става? Е, мен са ме тормозили майки, не ми даваха, като в затвор бех. Нека си поживеят. И да си поживеят, ама това обича за бремена и роди като мома. И после никой не иска да служени. Нека си поживее. И така и днес много дъщери и синове, бе, да си поживеят, бе, да си поживеят. Какво си поживеете в калта и птиня? Това е живот. Така ние се молиме за тия хора. Ще се молиме и за вас, за всеки един. Живко! Искрено, истинско покаяние и изцеление на очите. Амин! От другата страна няма. Виктор, пълно покаяние и освобождаване от цигарите. Амин! Ама Виктор иска ли да се освободи от цигар? Кой го пише? Ако иска, ще бъде освободен. Ако не иска, няма да стане. Ако не иска да бъде
Ако не иска да бъде той освободен от цигарите, губите ни времето. Въобще няма да стане, защото има свободна воля. Виктор има свободна воля. Ако обаче продължаваме с пост и молитва да откаже цигарите, ще стане така, че Виктор ще се разболее от много тежка болест и тогава лекарите ще му кажат, ако продължаваш да пушиш, ще умреш. Това е начин. А ако той дойде тук и каже, искам да бъда освободен от цигарите и като се молиме Господ, ще го освободи. Много хора са освободени от цигарите и аз съм един от тях. И аз съм пушил, като бех в казармата. И за един миг Господ ме освободи. И съм свидетел на много хора, които Господ ги освободи с една молитва. Но те казаха, искам. А когато тогава не, не, не се получава. Кажи ви. Аз съм с твоите думи. Моля? С твоите думи съм аз за. За. Защото аз пиех алкохол. Казал съм го тук. Идвах и на църква и пак си пиех. И си пиваше. Но когато усетих, че става опасно, започнах да казвам на Господ, Господи, не искам да пия. Ама не мога. Ама не мога да спръса. Да. Ако ти не ми помогнеш, аз загивам. Не мога, загивам. И Господ го направи. Ама това иска Господ от всеки... Сега не пия, въобще не ме е трябва. От всеки порок. Не мога да се освобода. Да. И тогава Бог те освобожда. Но докато кажа, кой аз ли? О, ако искам, ще се откажа. Ако искаш, ама няма да се откажа. Ало. Да. Не мога никаква кола да не идва, защото аз съм на Авона сега, тук се молим. А защо си неподвижен? Къде живееш? В квартал Борово. Ами, ви сега ще ми се обадиш към 9 часа да се оговориме, да... Защото сега не мога. Ние сме... Как се казвате? Как се казвате? Веселине, а това от рождение ли си така или си се е получил? А, от рождение. Еми, трябва да се видим, да поговорим и да направим отричане от наследствена обремененост. То няма да стане така. Но се молиме за Веселин. Добре. Е, разбирам, да. Колко годишен сте? 50? Да, добре. Веселине, сега се молиме за тебе и ще ми се обадиш към 9-10 часа. 9:30. Да. Или утре ми се обади и се оговориме. Добре. Или утре, сутринта към 10. Да, да, може. Да, да, и сутринта, може и тая вечер да се обадиш, може и утре да се обадиш, да се разбере. Добре, добре, Веселине. Амин и вас, чао. Ами ще се помолиме за Веселин, той е на 50 години, напълно неподвижен и е зависим от някакви лекарства. И тия лекарства не може без тях. Ето ние говорим за независим. Независим, вързан от алкохол, цигари, лекарства, наркотици. И на мен ми се сърдат някои психично болни, че съм писал там в книгата Изцеление чрез вяра в Бога, че тия лекарства, които ги дават на психично болните, на епилептиците, са обикновено наркотици в малка доза. Кажи, брат. Да не вика, брат, Петре. Тук е. Добре, добре. Значи, брат Димитър, свещеника, който ти да, спомена, Димитър, да. Той ми писал, обаче аз не исках да безпокоя повече. Писа, да. Предложи ме, имам проблеми с зъбите и други такива проблеми. Ще молим и за него. Да. За него. И що? Бог е отблизо и Бог е далеч. Той е в Америка, нали? Да, в Америка. А другото нещо е, което искам с едно кратко изречение да го кажа, това е да молим Господа по милост, не че зла, по милост, да даде да има благоприятни климатични условия за хляб,
зеленчуци, да, плодове, за сиромасите. Защото богатите може да си внесат. Сашо, абе на вона съм, не мога да говоря. Нали знае, че във вторник имаме събрани? Сашо от Горно Оряхово. Климатични условия, да има хляб, да се ражда много... Зеленчуци, плодове, за сиромасите. За сиромасите. Абе богатите, те могат да си купят. Те могат да си купят, да. Нали, а другите неща са тук. Ако няма, къде ще купи? Моля? Ако няма, ако не се е родил, къде ще купи? Господ ще промисли. Промисли за всички. Нема само за сирома. Това, което ми е сърце, вие може да дойдете друго. Останете ги излите друго, пратете да не бъде досадно. Един момент, имаме още, Панчо. Продължават трусовете в Непал. Продължават Непал. Ами да се помолим и за Непал. Не знам дали видяхте тези идоли там. Не може Господ да търпи тези идоли, бе. Ще стане и по Индия същата работа. Ние чухме, нали, имаме хора в Индия, вярващи в Китай, ами избиват християни. Те са мюсулмани, те, които ги избиват. Ама ще ги зашамароса Господ. Ето и в Китай има, над 20 души са загинали. Там и, и в Индия? За, и в Индия също. Ма нема да ги търпи Господ. Кралския палат е съборен. Кралския палат. Краля, шо не е вземал мерки? Да пази християни. Да се молим. Страдам от разширени вени и от настинка. Амин. Да се молим. Да се молиме да имам духовна и физическа сила, за да си върша работата ваша сестра. Духовна и физическа сила. За да имаш духовна и физическа сила, аз го казах, ма се прекъснах. Първо, трябва всеки ден да ядеш духовно слово, да четеш от тая Библия. Да четеш да ти е сладко. Второ, трябва да се молиш да пиеш вода. Трето, трябва това, което го четеш, да го изпълняваш на дело. Ако четеш и нищо не вършиш, все едно не си го прочел. Защото не говорителите и не слушателите и не читателите, а изпълнителите на Божието Слово ще влезнат в Небесното Царство. И четвърто, непрестанно трябва да общуваш с християните. Да общуваш, за да се очистваш, защото така казва Божието Слово. Общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грях. Не знам как става, но когато се събираме и общуваме, не знам какво става, но Святия Дух е между нас. Единият говори едно, другия допълва и така, и Святия Дух ни води и ни очиства, и ни дава сили. И ни дава сили. Аз съм се чудил, аз съм ви казвал, сега в събота също се чувствах немощен, обаче като стъпих тук на Авона, се подмладих. Подмладих и дойдоха ми сили. Бех в Кипър. От една църква сутринта, като почнахме от 9:30 до 1:30. И оттам отидахме да ядем. И бех вече много бех изтощен. Мисля, че беше в Пафос, където е проповядвал апостол Павел. И оттам ме заведаха в друг град, вечерта, на вечерно събрание. Викам, леле Господи, ако не ми дадеш сили, да не падна там на Амбон. Качих се на Амбона, като почнахме от 6 до 10:11. И Господ ми дава сили. Ето ги къде са силите. Сега ще ви предлагат хората сили. Да ядете такова млеко, инак сега по телевизия само това пърчи. Трябва да ядете кисело мляко, да не ядете пресно, да ядете козе мляко, на биловско. Защото биловското и козето са по-скъпи, нали трябва да върват там, да се продават. Каквото и да ядете, ако Господ не ви даде сили, нищо не става. Разберете го. От Него е силата. От Него е силата. Оттам идват силите. Обаче Той иска да ни види, че искаме да общуваме с Него. Как общуваме? Като четеме Словото Му, Той ни говори и ние слушаме. Обаче ако кажем, ама това май не е така. Еми ако кажа, че не е така, ти го оскърбяваш и го правиш лъжец. Е за това, което ви казвам за езиците.
Маса проповедници говорят от тамбоните, че езиците не са от Бога, че буддийските монаси говорили на чужди езици. Ами отде да знам тия буддийски монаси дали не са се покаяли, дали не са станали християни. Но в момента, когато кажеш, че езиците не са от Бога, правиш Исус Христос лъжец и нищо няма да получиш. Нищо няма да получиш. И това е със всеко Слово Божие. И ние това Слово трябва, като го четеме, да го вярваме. И като го вярваме, да го живеем. И като го живеем, нали, да ходим с вяра, примесена с любов, там казва апостол. Примесена с любов, ама писанието ни предупреждава. Поради увеличение на беззаконието, любовта на мнозинството. Какво значи мнозинството? На 1000 2-3 ще останат да обичат братята си. Другото, любовта ще охладне. Поради увеличение на беззаконие. Защото не може да вършиме беззаконие против брата, да ограбвам брата, да ощетявам брата и да го обичам. Нали? Да не казва там да не ощетяваш брата, като отидеш да спиш с жена му, апостол. И каква е тази любов? Каква е тази любов? И после той ще те обича, като научи, и ти ще го обичаш. Няма да стане. Няма да стане. Охладнява любовта, закоравяваме се, изтиваме и си въобразяваме. Господ беше с нас, ама той не е бил с нас. Той не е с нас. Той е с нас, когато ние сме с него. И затова, сестро, хвани се за Евангелието и чети. Че ти не ме лъжи, че нямаш време. Не ме лъжи, не ме лъжете. Немам време и сега милите ми сестрички, като ги питам, абе, гледате ли турските, много интересни турски сериали има, ами да, вика, много си интересни и ги гледам. Еми за турските сериали ги гледам. Какво правят там турците? Гърмат се едни и други. Нали? Делат мъже и жени, гърмат се, изневеряват се и това е на почет между нашите евангелски сестри. И ги гледат редовно. И после, ама не имаме време за молитва. И как ще имате време? Като седите под 5 часа на телевизор. Няма да имате време. Не казвам и свърлете телевизорите, макар че Дейвид Улкерсън казва и свърлете ги. Той има там една проповед, 13 основания да изхвърли християнина на телевизора от къщата, за да не се нервира, защото от телевизора те лъжат. Излиза там и лъжат. Кажи, сестра Боримир. Знаете, на един младеж ме помоли да се моли за него, защото се е втурнал в будизма и се държи зле с хората от света. Малко по-силно. Майката на един младеж ме помоли да се молим за сина и, защото се е втурнал в будизма и... Ама тая майка на тоя младеж няма какво да я криеш. Това е пичето и нейния син е Мартин, така ли? Така е. Еми така, ама що се крият? Мартин отиде в Америка да става много голем учен и оттам се върна будист. И бил медитирал и като медитира, викам, какво направи се? И му казвам, Мартине, ако не вярваш във възкресението на мъртвите, празна е твоята вяра. Ще се събудиш в ада и ще гориш. Това е истината. Ама не, ама вие не знаете учението, ама не искам да ги знам. Какво да ги знам? Учат в прераждане. Какво прераждане? Нема прераждане. Има съд. Писанието казва, на човека. Цитирам мога, ама той не ме чува. Еврейте, на човека е дадено един път да умре и после съд. Това е положението. Няма прераждане по 100 пъти, се преражда по 700 пъти. Ние се молиме за Мартин и той дойде тук. Ама той иска да се препира и да дойде да ми доказва колко е велик будизъм. Ама няма да го слушам. Да дойде тук, да седне, да се молиме за него. И още на една сестра, внука е изчезнал от известно време, той се казва Сашко Александър. И за него да се молим да се намери. Александра? Да. Се е загубила, така ли? Ми няма го. Не е ясно къде. Еми, кой ги знае, къде са те, бегат сега по морето, крият се от родителите, после ги намират.
Ние имаме един пример. Ако всичко е наред с него... Да се обаждат като излизат, да се обаждат като пътуват. Жалко е това. На Мартин дедо му е пастир, баща му е дякон, чичо му е дякон, вуйчо му е пастир. Виждаш ли какво такова там семейство си? И сега той до толкова се е изучил, че е изучил християнството и вече става будист. Какво е това? Отклонение. Отклонение. И резултата на това отклонение е гибел. Не го казвам аз, апостол Павел го каза в 10 глава. 38 стих. Послание към евреите. А които се отклоняват, отклоняват се за погибел. А ние вярваме за спасение. А уния, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Това е положението. За погибел се отклоняват. Не се отклоняват за успех, нали, да забогатеят и не знам какво да направят и да направят велики дела. Но има такива неща, когато бесовете обладават човек и той не може да мръдне. Той не може, той едва е там, седе и вика, моля ви се, в криза съм, молете се за мене. Много съм зле, молете се. Но като ми се обажда по телефона, ме убеждава, че той е прав. Няма да стане. Кажи, брат ми. А, стайка. Преди да дойде тук, ходих при Иван инженера, при който ходихме, когато ли вие бяхте. И говорих му там каквото Бог ми даде и прочетахме нещо. Но преди това, ако да отидо да оставя Библията, да взема Библията и погледнах под Библията какво е, книга, в която там за шаха има работи. Не го знам каква му е литературата, но отгърнах, без искам неволно така отгърнах и видях, и той остане ли къде е. Знам го, че той отделяше много време за шаха, когато беше здрав и когато си работеше и Бог не го беше така. Аз имам усещането, че има нещо, което трябва от него да се очисти и не знам защо Бог допуска така дявола да го атакува и да е в такова. Той е толкова ослабнал сега. И на всичкото горе от 2-3 дни вече здравението му такова се губи. Не може да вижда вече сега. Докато по-рано, той си мисли, че няма нужда от чела и се взида така. Така се върши. Но сега сам казвам, че от 2-3 дни здравението му вече много се наруши и може да вижда. Ами ви сега ще се молиме за всички тия нужди. Обаче Господ казва, какъвто беше ината ви, упорството ви, да се отдалечите от мене, удесеторете го, за да ви приема. Кажи, брат. Само да кажа, че тия най-големите гросмайстори шахматистите си... Кой? Най-големите гросмайстори шахматистите да? Имат лични окултисти, които си ходят с тях на състезанието. Не, той просто толкова много беше обладан от тази мания да играе шах. Ама то също е мания. Не там в центъра, където... Да, пред Народния театър. Не, тук в Люлин. А, в Люлин, защото там също играят пред Народния театър. Там играят за пари, за един лев. Шахматисти си ходи там и отделя с часове. Ама, Стайко, трябва да поиска. Освободи ме. Нема да стане иначе. Иначе той е в съюз с този демон, който го държи. Освободи ме. Пак повтарям. Освободи ме от алкохол. Освободи ме от цигари. Освободи ме от хазарт. Освободи ме от блудство. Освободи ме от шах. Освободи ме от мачовете. Защото и тия мачове са езически работи. Тази литература, която има за шаха, да му кажа... Еми да изгори, ама той няма да изгори, защото сърцето му е там. Защото аз като обезди искам да ме го съпитвам и да динах и видях, че за шаха... Да я запали и да я изгори. Кое? Ама аз съм чувствал тази зависимост, имах един съученик и идваше у нас и баща ми казва, тоя Стоян тук повече да не идва. Губите времето, седате и вместо да четете, играете шах. Една партия аз печел, една партия той и той е зараза.
айде още, айде още шах. И кой е шах? Шах е за царете. Там няма кой да правят, скучаят да си играят шах. Ма за нас това, това е зараза. И всички тия неща ги повтарям, защото дойде един сириец дома, ли палестинец ли беше, и реве на вратата. А е мъж с 200 кила, грамаден, вика брат Петре. Имам две чудесни деца, ожених се за българка. Роди ми две хубави дечица. Гладуват децата ми. Щом взема заплата, право в бигото. И там до стотинка и отивам и те реват на врата. Моля ти се, моли се да ме освободи от дух на хазарт. Защото който не е бил връзан, той не знае. По цели нощи игра. Това са бесове, демони. Това не е само зависимост, някаква човешка зависимост. Това са бесове и затова ви казвам, без Божията помощ, нито от цигари, нито от алкохол, нито от разврат, нито от шах, нито от каквото и да е друго, не може човек да бъде освободен. Сам. Може някой с много силна, възпитана воля, който от маничък е учен да се покорява, нали, да бил е в дом на някакъв християнин, който го е тренирал, да се откаже от цигарите, но за време. И после той ще се върне този дух. И тук използвам случай, извинявай, че се отклонявам малко, но си спомних за един случай, понеже, пак повтарям този случай, молили сме се за някои хора, които са били освободени от психични разстройства. От такива, нали, така ги пишат психиатри. И после им се връщат болестите. И когато се моля за тях, дойде ми такава мисъл да ги питам. Миналия път го казах. Вие возите ли се по градския транспорт гратис? Ами да. Ами, когато бехте болни, получавахте ли пенсия? Получавахме. Когато оздравяхте, спреха ли ми пенсия? Спреха ги. Почнахме да си работим. И сега, когато се качвате на трава и не си плащате, не си продупчеш билета, дяволът казва, о, ми ти си вече мой. Ти си мой. Къде си тръгнал град? И това го правят християни. Да. Християните возят се. Ние, тук една сестра даде едни пари там по 4 лева на тия, които идват от Гермадут. И после тия, на които им давах парите, им казвам, какво направихте сега? Возихте ли се гратис? Еми да. Ама нема да поздравеете. Ама нема да стане, разберете го. Ама то колко е 1 лев или 2 лева? Ама за Бога може да е 5 стотинки. Пред Бога ти си нарушител. И се връщат тия духове. Едно момиче Мария Шинкова си казва, от Долно Камарци, болна от епилепсия, всеки ден падаше. Тук цялата само рани, дрехите и купили едно яке такова, тя го направила, го въртела. Дойде дома у нас, молихме се, освободия този демон. Нали? И тя дойде след 40 дни и казва, търчи по това пътеката и ми казва, здрава съм днеска 40 ден. И аз се заведех на бачо Киро, дадох едно евангелче. Радват се всички, че тя е здрава. И започна работа. Не помня на гара Яно или беше на Столник, да не ви излъжа, но на едно от двете места беше, там правеха някакви смески за кокошките. И тя започна работа и никакви припадъци и си работи, но там работничките, като свърши работното време, в турбиците, турбите, където си носят храна, взимат по един найлон, взимат от смеските, турат турбата и си носят смески на кокошките. Тя е предупредена да не пипа нищо, да не краде, защото ще се върне този дух. И един ден решава и тя да си вземе от смеските. Колко струват тия смески? 50 стотинки, 1 кило си му. Взима да слага от смеските и я тръжка там в смеските духа и едва се е спасили. Налапала се и със смеските.
И тоя дух на епилепсия се върна отново. Затова хората казват, че епилепсията е царска болест на царете. Да не грешат, защото сгрешили цара, ударя го епилепсията. И затова и ми говорят тия работи, защото болестите се връщат. Не знаят как да... Сега ще ми кажа за тая Иванка, нали? Събота Марето свидетелства, че има грешка на това. Викат ни от тук непременно да отидеме в събота, от тук да отидеме при тая Иванка, защото е болна от рак на панкреаса. И тя се тръжка там в ужасно състояние, не може да диша, не може да яде. При рак на панкреаса не се смила храната и всичко се изсвърля. И ние направихме едно отричане лека по лека, молихме се с нея и аз казах там и казвам, усети голямо помазание, не бойте се Господ, че и цари. И минаха няколко дни, мина една събота, една неделя и дойде Марето сега в събота и каза, еми тя не е била болна от рак. Вие разбирате ли какво ви говоря? Ами тя не е била болна от рак. И кого прославяме? Ами лекарите са сгрешили. И аз съм свидетел и го казвам пред Бога и пред целия свят. Цветанка Харизанова, болна от рак на стомаха, с разсейки по всички вътрешни органи. Умира, не може да стане от леглото. Свила се на кълбо и лежи там. Аз сънувам сън. Иди я помажи и ще и цара. Срещат ме, завеждат ме там. Помазаха, Бог и цари, рака и чезна. 5 години е жива и здрава, ходеше на зъбчето. Обиколи всички църкви, там най-много ми хареса и там остана. И на 5-та година я викат на контролен преглед и дават нова диагноза. Грешка на медицината. Цветанка никога не е била болна от рак. Рака се връща и след 1 месец си замина. Савка Шипкова, нейният мъж беше генерал Шипков, командваше ракетни войски на България. Болна от рак на белия дроб. Отиваме и се молиме за нея. На мъже и са казали, тя имаше такава домашна, не прислужничка, как им казват, помощничка. Помощничка, която тя ни заведе. И лекарите... Лекували са правителствена болница и казват на мъжа и оставай 4-5 дни живот. Тя вече няма бел дроб, не може да диша. Молиме си за нея и на 5-я ден тя отива пеша в правителствената болница. И там я посрещат, нали не трябва да минат месеци, за да бенага и цели Господ. Кой те докара, професорите? Ми пеша дойдох. Как пеша бе, ще паднеш по улица да умреш бе, ти нямаш бел дроб. Докторе, дишам си спокойно, нямам проблем. Слагат я, преглеждат и казват, става ти чудеса! Става ти чудеса! 10 години е здрава! 10 години! На 10-та година тя е забелезнала кога, в кой ден сме ходили да се молим. И ме покани мене и сестра ми да отидеме на гости. И отиваме на гости, на кръста живеят. Това е един блок на генералите. Там живее в същия блок. На времето живееше и този Добри Джуров и неговото семейство. На 3-ти етаж живееха. Седнахме, сложи трапезата, кафенце, некви беше приготвила кекс, нещо, ядахме. И лекарите ме срещат се. Става ти чудеса! Става ти чудеса! Става ти чудеса! И разказва как е било, що е било, как нейния мъж след това се е разболял от рак. И също от рак на белия дроб и е починал. И мен ме викат държавно си, как така един я оздравя, па другия умира. Ами един я вярва, другия не вярва. Как да стане? Тя го е питала, моли се, като стане сам, моли се. Той казал, абе молих се, ама не вярвам да има Бог. И на кого се молиш, като не вярваш? И той си замина. И като излизаме на вратата, пред асансьора, Савка Шипкова ми казва на мен и сестра ми, впрочем, аз никога не съм била болна от рак. Ние се панахме за главите. И сестра ми вика,
Е, не може и двете да са верни. Докторите викат, стават и чудеса, изцелена от рак, а сега па никога не е била болна от рак. Слизаме ние долу, отиваме си и след 2-3 дена се обажда нейната домашна помощничка на сестра ми. Молете се, Савка се разболя от рак. Веднага се е върнал. Това аз го разбирам, това е демон. Обаче този път е ударил черния друг. И аз тук излизам в събота и казвам, брата и сестри, да се молиме за Савка Шипкова, която 10 години беше здрава. Каза пред нас сестра ми, че не е била болна от рак и сега рака е ударил черния дроб. Да се молиме за нейното изцеление. Сестра ми е там, се обади. Късно е, с нощи е починала. Затова го казвам, Исус го казва. Като излезе болестния, злия, а рака е болестен дух. Абсолютно съм сигурен. Бехме там при едно момиче 21 година и му казвам, сега Господ ще върже този дух, да не те тормози, тя се мета като риба на леглото. Болката ще престане, за да може да поговорим. И казвам, Господи, заповядам им на този демон на рака да я остави на мира. И тя изведнъж, изчезнаха болките. Изчезнаха болките. И казвам, абе, момиче, изцелението става чрез вяра. Искаш ли да повярваш? Не, не искам. Отиди си. Казвам ви тия неща, защото хората си играят. И сега с тази Иванка, еми сменена е диагнозата. За тази сменена диагноза Цветанка Харизанова си замина. Защото се е съгласила. А нейната братовчетка казва, аз съм им носила болничните. На всеки болничен години наред пише карцинома на стомаха, разсейки, карцинома, карцинома и се оп, сменяват диагноза. Няма да стане. Не може. Няма да стане, защото Господ не може да бъде излъган. Той няма да бъде. Трябва да се прослави Бог. Ама как може веднага Господ да я изцерил? Ами изцерил е, аз усетих помазане и сила върху Иванка, че дойде, а тя там се задушава, че едва дишаш. Изцерил е, дръпнал се е този демон от нея и изцерен. На другия ден отиват, грешна диагноза. Внимавайте какво свидетелстват. По-добре мълчете, не го говорете това, грешна диагноза, защото Господ ще каже, няма да се молиш вече за тех, за да видим грешната диагноза. Добре, да се изправим и да се молим, да къснехме пак. Да се молим за Ионка. Тази е нова душа. Иска да дъщеря е починала преди 20 дена. И мъжът е болен от инсулт и тя, той ни е говорил, тя много подавна иска да дойде тук и сега добре. Да се молим за покаяние. Как се казва мъже? Утешение на душата и на него. Мъжът е Николай. Николай. Да я утеши, защото умрява преди 20 дена дъщеря. Добре, Господи. А и за Тони да се молим Господ да го опази там. Той вече е в Германия, да го опази. Господи, благодариме Ти, че имаме тая възможност, ние, грешните човеци, малки човеци, да идваме при Теб и да просим и да се застъпваме за нашите роднини, близки, приятели. Амин. Ние Те молиме, Господи, за тия хора, които прочетахме в тия бележки. Развържи ги, освободи ги, сила им дай, покаяние им дай, пълно покаяние. Молиме Те, Господи, за тази душичка, която така се е случило с нейния съпруг, молиме Те, Ти да я утеши, защото ние сме безполезни утешители. А Ти си наречен утешителя, Святия Дух, Ти говори на сън в нощно видение, утеши я и помилвай я, Господи. Молиме Те за сестра Йонка, развържи я и освободи я от тия вериги, с които лукави успя да я върже. Разчупи веригите и пусни я на свобода. Молиме Те за Антоанет, Господи, той е в Германия, но Ти си отблизо и отдалече. Докосни се до него, бронирай го и го пази в Германия. Амин. Пази го от съблазните на жените, Амин. От съблазните на богатствата и от съблазните на житейската слава.
Опази го, Господи, ако трябва да работи там, да спечели пари и да си купи апартамент да работи. Ако има опасност от Сатана да го окове в веригите на мрака, сили му дай да се върне и да се прибере. Амин. Молиме те за Кристина. Господи, сестра Розалия се обади преди малко. Смили се за Кристина, окрути духа и развържи духа и душата й. Освободи от всяка наследствена обремененост, изгори всяко демонично присъствие в живота й. Молиме те, Господи, за Виктор, който беше предложен тук на това място. Смири се за него и му дай съвършено покаяние и освобождение. Молиме те за Мартин, освободи го от заблудите, от отклоненията. Той познава писанията. Господи, и ти казва чрез апостол Петър, такива човеци по-добре да не беха познали пътя на истината, а след като са го познали да се отклонят. Ние те молиме, Боже, да му дадеш сили, да се опомни, да се свести и като блудния син да се върне при Тебе, за да бъде очистен, освободен и изцелен. Господи, помилвай сестра Пикия, защото е в тежко състояние с твоя син и с другия син и с другите и роднини и близки. Моля те да опази целия и дом. Моля те, сили дай, Господи, и дай духовни и физически сили, за да може да устои в тия тежки изпитания. Молим те, Господи, за тия хора, които са атакувани, Николай, Теменушка, Кристина, Емилия. Молиме те, Боже, плес в този дом и там е страшен мрак. Две дъщери и двете са обладани. Развържи ги, освободи ги, пусни ги на свобода. Молиме те за дома на сестра Ваня. Боже, смили се за Емилия. Моля те, Господи, дай пълна победа, пълно промяна, пълно покаяние в душата и Господи, ти си мощен и силен да свържеш, да смъмреш всеки нечестив дух. Ако има наследствена обремененост от нейна страна, от рода й, от рода на съпруга й, моля те, опази я, бронира я, защити я, опази от светския световен дух, който отваря врати, за да я води към измами и лъжи. Молиме те, Господи, за Любомила, развържи я, тя остана сама, Господи, майки и баща й си заминаха. Те като че ли не искаха да повярват, че дъщеря им не е добре. Обвиняваха, че е инатин, а тя, горката, не е добре. И ние те молим и нея да я водиш към спасение и покаяние. Молим те за малката Нора, пак се обади сутринта, че има болки в главата, изцери главата й. Освободи главата й, ако има наследствена обремененост. Моля те да я опазиш, ако нещо се е заквасила от този пастир там, където ходи нейната сестра, да се очисти, ако е проповядвал нещо по-друго от Евангелието и тя го е приела. Господи, помогни, изобличи я, да го види и да го отхвърли от себе си. Молиме те, Господи, за всички Твои люде, посети брат Иван, сестра Мария, Тервел, целият им дом, дъщерите им, внуците им, Боже, помилвай ги, привлечи ги към себе си. Молиме те, Господи, за сестра Ана и нейния Божидар. Боже, промисли за изцерение на крака му. Молиме те, Господи, ти си много милостив и много жалостив, смили се за нея. Господи, милост за брат Светослав, за Светлю, за децата му, пази ги. Пази ги да са живи и здрави. Милост за Димчо и за брат му Красимир, Господи, води го към покаяние, свети го, дърпай го, тегни. Ние те молиме да промислиш за подходяща за него работа. Господи, смири се за тия наши сестри и братя, които имат проблеми с щитовидната жлеза и дай съвършено изцеление.
Смени се за малкия Теодор на Елия. Детенцето има някаква алергия, някакво заболяване, червено гърло. Тя се е притеснила. Това е бебенце, Господи. Ти им го даде след много молитви. Ние те молиме сега да го опазиш от лукавия. Но и тях двамата да ги опазиш от греха. Да ги опазиш и да ги помилваш. Благослови брат Тодор и неговата сестра, благослови брат Виктор и съпругата му, разреши проблемите на брат Христо, брат Панчо, благослови ги, помилвай ги, Господи, брат Данчо, разреши проблемите им. Боримира, благослови и синовете, дай физически и духовни сили на Боримира да си гледа работата. Молиме те за Петя, Господи, не знам какво стана в това пътуване. Молиме те, отвори врата за нейното искрено покаяние, влез в сърцето й. И ти си мощен да я изцелиш съвършено, защото аз съм уверен, че ти възкресяваш мъртви и че словото ти е 100% истина, че ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Свидетел съм, Господи, за заболяването на Светлана. 24 професори беха заявили, в световната медицинска практика няма изцелен човек от тая болест. Но аз им казах, в Господната практика има такъв случай. И тогава повярваха и Светлана беше изцелена от тая коварна болест. Няма такава болест, която ти да не можеш да изцелиш. Същото те молиме за Петя. Можеш да изцелиш, но искаш тя да се хвърли в обятията ти, в ръцете ти, да уповава на теб. И ти си мощен и силен да изцелиш, но тя да ти даде възможност да се докоснеш до нея. Смили се за брат Георги, за Теменушки и целият им дом. Смили се, Господи, за сестра Цецка, за Васил, за Иво, за целият им дом. Отново те молиме за Антонет. Пази го. Ние те молиме за всички уния, които са в чужбина. Благодариме ти, Господи, че и там тия алпинисти, доколкото разбрах, нема загинали българи. Ние те молиме навсякъде, където има българи по света. Пази ги. Да бъдат живи и здрави и молиме те, помагай им да те намерят. Помагай им, Господи, да те намерят. Слава да бъде на името ти. Молиме те за тия сестри и братя, които са вчера беха при мен. Благослови ги. Изцели брат Георги. Изцели сестра Зоя. Изцели, Господи, Емануела. Развърши ги от всичко това, което ги притеснява. Молиме те, Господи, за Александър, молиме те и за дъщеря му Александра. Смили се за тях, помилвай ги, благослови ги, Господи. Смили се за тия домове. Благодариме ти за подобрението на тази жена в Габрово. Тодора, тя се разплака, че някой се е сетил за нея. Молиме те и за нейния внук Иво, който е в Бирмингам. Сили дай на него и на приятелката му да се узаконят, за да бъдат развързани, освободени и благословени. Благослови, Господи, и дай сили на сестра му да се узаконят и да разберат, че не може да се живее в беззаконие. Сине Давидо, смили си, смили се над нас. Молиме те за сестра Мара и нейния дом, и нейните близки, и нейните роднини. Господи, помилвай ги, дъщеря и внучката й. Господи, смили се за тях, слава Тебе. Господи, помилвай всички, които присъстват на това събрание, малки и големи Твои деца. Помилвай ги, благослови ги и спрати ги с Твоя мир в душите им. И нека Твоя мир да пази стража на умовете ни, и стража на сърцата ни, и стража на домовете ни. Опази домовете ни от пладнешки крадци, разбойници и грабители. Слава, поклон на името ти, Свята Троице. Амин.
как казва, ако има нещо, защото закъсняхме. Само заради това не. Нещо като черен паралеж, така се гледа. Някои от пророците казват, най-добрите между тях, говори за Израел, когато са отстъпили, е като бодлив тел и какво беше още като бодлив храст. Какво е таралеж? Взимал си е таралеж в пазва. Това е направил. Какво му е таралеж? Казвай. Искам да прославя Бога. Онзи ден брат Тодор каза, че дъщеря му 5 дни преди земетресението се е намирала на мястото, където е било земетресението там в планината, където е паднала лавината. Кой Тодор? 5 дни. А един българин с 3-те си деца е бил половин час преди земетресението там, където е паднала лавината на базовия лагер и се е спасил. Еми, благодарим на Бога. Има един загинал българи. Но има и загинал българи. 12 човека българи там, нито един не е загинал. А, нито един. Всичките са се спасили. Еми, благодарим на Бога. Продължаваме да се молиме Господ да пази българите по целия свят. И не дейте да мисли, че това няма никакво значение. Тая молитва застава пред Бога, той праща ангели и пази българите. И ни пази. Но тук искам 2 думи да ви кажа, макар че закъсняхме. На 26-ти са 30 и колко години от Чернобил. Трябва да ви кажа, че една година преди да стане това събитие, Господ ми говори на сън и каза: предупреди и кажи да спрат да хранат активните християни с изотопи, да ги облъчат с лъчево оръжие, защото ще натрупам радиацията на главите им. И аз го казвам първо евангелски в малкия село. Тогава сънувах сън, че оттам една група хора с черни дрехи побегнаха, излезнаха, аз ги проследих и те отидаха срещу НДК-то на спирката на тролей номер 5. И там влезнаха в някакъв клуб. На другия ден наяве отидах и видях, че там пише клуб на активните борци против фашизма и капитализма. На следващия ден ме извикаха в Държавна сигурност и майор Николов ме попита, не майор Николов, неговия началник: ти ли си новия пророк и месия, какви глупости говориш? Това, което чувам, казвам, друго не знам. На 26 март отново на Първа евангелска станах и казах: не са престанали да хранят активните християни с изотопи. Господ ще натрупа радиацията на главите им и на главите на техното потомство. Точно след 1 месец, на 26 април, гръмна Чернобил. На 1 май ме срещнаха и ми казаха, че ме очаква страшна катастрофа и страшни страдания. Отговорих им: страшните страдания и страшните мъки ги понесе моя Господ Исус на Голгота. Не ви ги приемам вашите откровения. И си заминах. Жената, която изговори тия думи, се прибира в къщи, пада на прага и умира. Идва един пророк от Божия църква и казва: ти ще бъдеш убит по същия начин като Бранхам. Ще загинеш от автомобилна катастрофа. След няколко дни, на 15 май същата година, като излизах от входа, чух глас: внимавай, колата, която е на средата на улицата, чака теб, за да те убие. И аз тръгнах срещу колата, но знаех какво ще се случи. Тя стоеше на средата на улицата и когато стъпих на платмото, тя се подигна малко, защото е била на скорост, той само е поснал амбряжа и полетя срещу мене. И аз се затичах срещу нея. И като наближи малко, скочих настърни на тротоара и тя си отмина. Ако Господ не беше ме предупредил, щеха да ме смажат.
И знаете ли какво стана с този пророк? Отиде в Либия и след един месец го докараха умрел. Това казвам. Нито се радвам, нито злорадствам. Ще натрупам радиацията на главите. Хранат активните християни с изотопи. Нахраниха ни и нас и ми се каза в биологическия факултет. Правихме парното с един оксиженист. Аз съм монтьор, той е оксиженист. Нахраниха ни с едни сандвичи и тогава ми беше казано, изотопите са в сандвичите. Той замина за Асе Подруг целия, пък той замина за Бургас и оттам го докараха умрел. И после научихме, че един агент на КГБ, който е бил на КГБ, напуснал КГБ и в Англия са му сложили в кафето изотопи и този човек умря. И това се разкри по целия свят. Не види ли Господ? Не види ли? И сигурно хора... Сега къде е Господ? Ти е там в Непал. Къде е Господ? Къде е в Ню Орлеан? Дойде от Ню Орлеан една сестра Марина, тя е оперна певица и ми казва, страшен разврат. Централната улица на Ню Орлеан се състои от едната страна на улицата. Хиляди публични домове, от другата страна гей клубове, от другата страна. И само след една седмица ги помете там в Нью-Йорк. И тук стана една страна, в Нью-Йорк, къде е този Бог? Ами този Бог това ще направи, това е любов, ама и огън, който поярва. Това извратено поколение ще бъде изтребено. Ако човека не се покая, ще си замине и най-страшното е, че има втора смърт. Тая смърт нищо не е. Нищо не е тази смърт. Но втората смърт е страшна. Добре, продължай, Панчо. За Антуанет. Значи да? Виждам един боксов ринг. Той е облечен с гащета, гол до кръста, с боксови ръкавици в един ъгъл на ринга. Готов е да се боксира. Това виждам. Бог да му даде сили. Какво е това? Ами духовна война. Ще има война там. Той ще се боксира там. Какво търси? Слава. Слава и богатство. Да си плаща бобчове, като пиша. Еме тия бобчови ръки, да го пази Господ, некой да не го нокаутира. Ти за сестра Ваня ли се моли преди да. Малко? Или за друга Ваня? Не, не, за нея и за дъщеря е Милия. Знае ли си? Да. Тя не е Милия. Защото аз не я... Мариела? Да. Ема тя ми каза та... Да, тя е сбъркала. Защото Мариела е, аз мисля, че е Мариела, защото свързах на Нора с... Нали сестра и Мариела сега? И аз се свързах с Нора и си мисля, че е Мариела, а тя вика, не, не е Мариела, ами е... Не е Мария. А Мариела е, да. Тя е сбъркала. И ме поправи и викам, бе, аз знам, че е Мариела, тя не, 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 Емилия. Добре, ами грешка. Но Господ знае за какво става дума, нали? Защото аз нея я виждам как коси трева. С коса. Ръчно косена. Ами не знам тревата какво означава. Нещо зелено, нещо зеленото не е озряло още, може би. Ами продължаваме да се молиме, защото това са много случаи. Вчера пастирска дъщеря идва, нападнала е някакъв дух. Мъчи я, не може да диша. Астма. Астмата е сексуален. Им казвам, вие може да не сте сгрешили. Баба и прабаба и, ами вика баба и се занимаваше с баяне, с гадане и врачуване. Хората си мислят, че това не е нищо, ама то върви по 3-4 покаяния. Той дух, който е в бабата, когато бабата умре, той прескача във внучката. И я кара и тя да пърля картите, да обръща кафето и не я питаме нещо, ти да се еми един път, вика, гледах така на това хиромантия по чертите. Не го правете и не давайте на никой да ви гледа, на никой. Обаче повечето момичета събират ученички и викат,
дава пика, да им се яви там, дава пика, да им каже, ще има ли война. И те, ученичките, трябва да знаят дали ще има война. Добре, продължавай. Така, за Петя. Да. Значи Петя видях, че скочи и се превъртява въздуха като салто морталя. Пред нея имаше една колона с гуми. Обаче тя ги надскочи и я виждам такава въздуха как се върти. Но ня виждам да се приземява. Ми трябва да се приземи. Какво значи, че не се приземява? Ми горделиво, гордо. Това, че скача добре, ама много нависоко. Има ли друг? Не. Нещо да се изправим, е? Да, извинай, кажи. Кой? Изцелена съм от диабет. Ти? О, слава на Бога! Слава на Бога, че си изцелена от диабет. Ало? Да? Разбрах. Не мога сега, защото съм на амвона. Не мога сега. Ще се обадиш. Айде, извинявай. Добре. Вижте сега, аз нямам нищо против да записвам разни личности, обаче ако тия личности не вярват, Светослав ми се обажда от Варна. Само товариме църква. Не вярва ли човека и се молиме за изцеление, няма да става. Нема, Исус го казва, който повярва и се кръсти спасен, който не повярва осъди. Нека се помолиме с Отче наш. Господи, желаеме, Отче святи и праведни, Ти се помолиме, Творецо и Господарю на Вселената, Вседържителю, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквата ни и с Неговата църква в цяла България и в целия свят от сега и до века. Амин. Събота Господна. Знаете.